Добър вечер! Искам да се извиня за закъснението и да ви поканя да се изправите да открием нашето богослужение с песен и молитва. Ще се помолим. Господи наш, Царю на вековете и Спасител на нашите сърца, благодарим Ти, че си ни събрал отново в Твоето име. Молим Те, Татко Святи, според Твоето обещание, изпълни сърцата ни с Твоя дух. Ти имаш думи на вечен живот сега за нас. Отвори ни сърцата с вяра, нека да ги приемем, нека вземем нашето решение, към което Ти ще ни призовеш тази вечер. Благодарим Ти, че ще ни бъдеш между нас. В името на Исус се помолихме. Амин.
Така. А, Набързо само да кажа, темата трябваше да я има сестра Стевчи, но тя е болна. Може би някои от вас разбраха. И много бързо трябваше да реагираме. Имах 2-3 дни долу-горе да измисля нещо. Темата, която ще чуете сега, е много стара. На 10-15 години поне във времето. Стара вечерна служба е. Но се спомних за нея, харесва ми и реших да ви я предложа. Била е подготвена в църква Добрич. Да. И е озаглавена, както беше обявено днес, "Двубой с твоята памет". Имало едно време едно далечно царство. Управлявал го могъщ и силен цар. Той спечелил много битки, победил много народи и довел много пленници. Възстановил и разкрасил страната си, издигайки много храмове на различни езически божества. По целия свят станали известни портата на Иштар и пътят на свещените процесии, които той заповядал да построят. Царувал той сред богатство и спокойствие, докато не се е случило нещо необичайно във втората година от царуването му. Както винаги, легнал да спи в удобното си легло, сред скъпите завивки, но сънят му бил прекъснат от тревожни мисли. Събудил се и започнал да се чуди какво така го е разтревожило. В спалнята му било спокойно, никой не бил влизал там, откакто прислугата изляза след като той си бил легнал. Да е имало земетресение? Не, защото златната чаша, поставена на масата до леглото му, стояла на същото място, без ни най-малко да се е преместила, нито водата в нея да се е раздвижила или разляла. Какво тогава се било случило? Какво така тревожно събудило царя? Ах, да. Всъщност той сънувал един страшен сън. Нещо величествено, нещо грандиозно и нещо страшно и неразбираемо. Точно от това нещо духът му се смутил и сънят побягнал от него. Но какво всъщност видял в съня си? Какво би трогнало и разтърсило така силно сърцето на славен войн като него, който толкова пъти е гледал смъртта в очите, който е видял чудесата на толкова чужди земи и извоювал толкова трудни победи? Какво е сънувал? Ах, тази памет! Как е възможно да не се спомни нещо толкова важно и велико? И тъй като царят не можел да заспи, до сутринта се борил със своята памет, но нищо не можал да се спомни. И сигурно този негов сън щял да се остане загадка за него и за всичките му врачове и вражари, ако не се намерил един човек, който успял с Божията помощ да разкрие тайнствения сън и да върне паметта на царя. Мисля, че се сетихте за кой става въпрос. За цар на Навуходоносор, да. Преживявали ли сте нещо подобно на Навуходоносор? Имали ли сте така? Водили ли сте двубой с вашата памет? На мен последните 1-2 години, като ми се налага да пътувам до София и в Ямбол, имам случаи, в които се събуждам през нощта. В стаята е абсолютно тъмно и аз съм много объркана, защото не знам къде се намирам, не знам колко е часа, не знам какво следва. И не мога в тъмното така се стряскам и си казвам, къде съм, в Ямбол ли съм, кой ден е, петък ли е, събота ли е? И какво ми предстои, на работа ли съм, не съм ли? Аз съм водила такъв добой с моята памет, не само нали, за този случай и за други. Всъщност какво е паметта? Едно малко въведение, малко психология. Паметта е психичен процес на приемане, съхраняване и възпроизвеждане на миналия опит на човека. Съществуват няколко вида памет – мигновена или сензорна памет. Сензорната памет задържа за части от секундата информацията, която непрекъснато улавят нашите очи, уши, а в по-малка степен и другите ни сетива. При кратковременната, наскоро преименувана в работна памет, времето за съхранение е 20-25 секунди,
при условие, че се отстрани възможността за повторение. Тя е с ограничен капацитет и отхвърля всичко несъществено, което ние виждаме и чуваме, например, докато вървим по улиците. Виждаме различни лица на хора, чуваме различни реплики и така нататък. Работната памет съхранява временно информацията, която може би, би ни влязла в употреба и ни интересува. Този вид памет се активизира по време на различни дейности и изпраща онова, което сме сметнали, че е добре да запомним към следващия вид памет. А то е дълговременната памет. За дълговременната памет обемът на информация и продължителността на съхранението й са неограничени. Тя съхранява жизнен опит на индивида, неговата история и тук са наши всички спомени, усвоени знания и цялото наше минало. Тя е нещо като килер, но не съвсем, защото информацията тук е разпределена и е подредена. Друг вид памет, това е процедурната. Тя е съставна част от дълговременната памет. Тя складира опита от повтарящи се действия. Благодарение на нея ние не забравяме как се кара колело, ски, да шофираме автомобил. И ако ви задам въпрос, лесно ли е да се запомня, какво ще ми отговорите? Зависи. Всъщност да, доказано е, че човек наистина запомня неща, които всъщност на първо място за него самия са от съществено значение и важност. Защото, например, едно младо момиче тинейджърка, тя абсолютно знае всички модели червила и там марки на парфюми и така нататък. Нали? Нещо характерно за тези по-младите, да, които се вълнуват много от тези неща сега. Или марка телефон и така нататък. Но примерно за един човек на зряла възраст 50+, тези неща вече не са чак от толкова съществено значение. За него е важна друг вид, по-важна друг вид информация. Така. А знаете ли кой е най-лесният начин да забравим нещо? Авторът тук на темата е написал нещо много интересно. Няма по-сигурен начин да забравите от този, да запишете това, което трябва да запомните. Защото човек знае, че когато го запише, няма нужда да го запомня. Въпросът е да помни къде е сложил дишчето, къде го е записал. Така, всеки човек има различно добра памет. Първо, защото тя е генетично обусловена. Второ, защото зависи от нашата семейна и културна среда. И трето, зависи от това доколко сме я упражнявали самата памет и доколко сме работили с нея и сме я развивали. Така, ще съкратим, понеже времето напредна и направо го отрязвам и всъщност искам да ви кажа, че сега няма да се говорим за различните видове патология на паметта, забравени и запомвани начини, механизми на такава. По-скоро ще говорим за паметта тази вечер, но свързано с нашето запомване и забравяне на това, което Бог прави за нас и това, което ние правим за нашите съчовеци. Така че, моля за вашето внимание. Това ще направим в 4 точки, така да се изразя. Ще излизат 4 човека, различни истории ще се прочитат от самата Библия и после ще намерим тяхното актуализиране в времето ни днес. Поканвам нашия първи четец Ани. Когато помним това, което не би трябвало да се помни. Много преди Исус да се роди, живеели двама братя. По-големия се занимавал с земеделие, а по-малкия бил овчар.
И двамата харесвали работата си и били благодарни на Бога за това, което вършили и за това, което добивали от труда си. Когато дошло време да принесат своята благодарствена жертва пред Бога, единият брат принесъл от плодовете, които бил отгледал, а другият от първородните на стадото си. Бог погледнал благосклонно на приноса на малкия брат, който показал вяра, идването на Спасител, който ще стане принос и жертва за съгрешилите хора, така както агнето, което той сега принасял. А приноса на големия брат Бог не одобрил, защото с плодовете от рода си той препоръчвал себе си пред Бога, а не изрязвал благодарността и признателността си към него. Братът земеделец много се разсърдил. Минавало време, но той не можел да забрави случилото се. Пред очите му все била обидната за него картина с двата жертвеника и неговият, който се оказал неподходящ. Не можел, а и не искал да забрави този случай. Макар че нямал основание, той се чувствал пренебрегнат и наранен. И когато един ден се случили с брат му заедно на полето, той дал израз на обидата си и го убил. Бог видял тежкото братоубийство и се наложило да вземе мерки. Убиецът трябвало да понесе заслуженото си наказание. И всичко това му се случило, защото не искал да види и разбере грешката си при принасянето на плодове за жертва на Бога, но и защото прехвърлил вината за неуспеха си върху човека, който нямал нищо общо с това. И още една много важна причина, защото не могъл да забрави обидата. Двамата брати. Каин и Авел. Когато помним това, което не би трябвало да се помни. Ако направите една равносметка на вашия живот, кои са нещата, които излизат на преден план? Които изваждате от килера на вашата дълготрайна памет? Положителните или отрицателните? Чух и двата отговора. И положителните чух, и отрицателните чух. Кой каквото избере. Вижте, това е много хубав отговор. И много прав. Животът е плетеница от хубави и от лоши преживявания. Когато си направим равносметка за изминалия път, на преден план при някои изпъкват лошите неща. Сещаме се какво сме изгубили в този живот, кой ни е обидил, какво ни е било тежко. Но със сигурност, ако правим това, лошите спомени от миналото ги пренасяме днес и вгорчават нашето настояще и така ние ги преживяваме енти път, колкото пъти им позволим те да възкръснат в нашия ум. Сега обаче нека да направим един експеримент с паметта си. Да направим равносметка на живота си, като се опитаме да си спомним само хубави неща от нашето минало. Опитайте се сега в момента да си спомните нещо много хубаво за вас. Изникна ли такова? Добре. Какви са чувствата, които ви владеят? Радост. Така, добре. Спомнете си за щастливо изживян ден с ваши приятели, например. Или за някой хубав семейен празник. Спомнете си за поглед, изпълнен с благодарност и обич към вас. Спомнете си за една красива усмивка или един неочакван букет цветя. Спомнете си вие
знаете какво, защото това са вашите спомени. Ако през по-голямата част от времето ние помним лошото, тогава нашата памет се превръща в средство, чрез което дяволът ни улавя и владее. Така той ни угнетява постоянно, прави ни злобни, неудовлетворени и раздразнителни. Прави ни неприятни за околните, та дори и за самите нас. Това вреди на нашето здраве и на отношенията ни с другите. Постоянното припомняне на отрицателните спомени ни превръща в отрицателни личности. Винаги можем да се спомним за хората, които са постъпили несправедливо с нас, но защо не си спомним за онези, които са били наше насърчение и за нас благословение? Можем да стигнем до там, че негативните спомени да управляват живота ни. Много хора са завладяни от нещастието на миналото и тяхната памет им пречи да живеят в настоящето, а какво остава пък за бъдещето. Всички сме имали лоши преживявания в нашето минало. Те са истинска част от нашите спомени. Това е нашия живот. Но, както каза и Катето, от нас зависи да ги оставим в миналото или да ги направим част и от настоящето. Бог обещава да хвърли в морските дълбини нашите и чуждите грехове. Но понякога ние надяваме водолазния костюм и се опитваме да плуваме в дълбоките води, на морското дъно, да извадим оттам захвърленото от Бога. Но ровенето по дъното може да ни коства живота. Ако прекалено много се занимаваме с тършуване по духовното дъно на греховете, кислородът в бутилката на спасението може да се изчерпи ненадейно и да се останем на дъното. Когато Бог види желание в нас да загърбим лошото, което сме сторили или което на нас не е било сторено, Бог ще ни даде и сили за това. Бог ще излекува болката, ще ни освободи от омразата. Така че от нас зависи. Решението е в нас и ако помолим Бог, Той е верен да го направи. Понякога като хора обаче изпадаме в една друга крайност. Така се вкопчваме в някакъв спомен за доброто в миналото. Сега това е другата страна на нещата. Че постоянно сме недоволни от настоящето. Постоянно повтаряме какво е било преди. Вие помните ли в старата църква? Колко хубаво беше, колко много младежи бяхме и така нататък. Верно ли е? Какъв хубав хор бяхме. Така. Обаче в такива моменти какво се случва? Позволяваме на миналото благополучие да направи още по-горчива чашата в момента, ако сме в някакво изпитание или просто сме в момент, в който нещо боледуваме. В такова положение изпаднаха и израелтяните, когато бяха в пустинята. Защото те помняха. Въпросът е обаче какво помняха. Затова четем в числа 11 глава. Ние помним рибата, която ядохме даром в Египет. Дали е даром? Краставиците, дините, празът, червения лук, чесновия лук. А сега душата ни е изсъхнала и нищо няма. Няма на какво да гледаме, освен на тая манна. Съгласни ли сте? Това е жалко. По същия начин и ние изглеждаме жалки в очите на Бога, когато помним и повтаряме неща, които би трябвало да забравим и да оставим в миналото. My faithful Father, enduring friend, Мой верен отче, your
ни, tender приятелю. Твоята mercies нежна милост е lie като безкрайна река. with no end. It Тя ме залива, overwhelms покрива греха ми. covers my sin each time Всеки I път, когато вляза в come Твоето into присъствие, your отново се чудя. presence. I stand in wonder once again. Your Твоята благодат grace все още ме still изумява. amazes me. Your Твоята любов love все още е is мистерия. still a mystery each day. Всеки ден, I когато fall падам on на колене, my knees, 'cause your защото Твоята grace благодат still все още ме amazes изумява. me. Your grace still amazes me. О, търпелив Спасителю, Ти ме правиш цял. You make me whole. You are Ти си the авторът author и лечителят на and душата ми. the healer of my soul. What Какво мога да Ти can I дам, give Господи? you? Какво мога да Lord, кажа? what can I say? I know there's no Че няма way начин да Ти се to отплатя, repay, освен да Ти предложа only to хвалата си. offer you my praise. Your Твоята благодат grace все още ме still изумява. amazes me. Your Твоята любов love все is още still е a мистерия. mystery each И всеки ден, day. когато падам на колене, I fall on my knees, 'cause your защото grace Твоята благодат still все още ме amazes изумява. me. Your grace still amazes me. Тя е по-дълбока, по-широка, по-силна и по-висша. It's deeper, it's wider, it's stronger, it's higher Всичко, което очите ви могат да than гледат, по-широко от всичко, което очите ви могат да I видят. Твоята благодат все още ме изумява. Your Твоята любов love все още е is мистерия. still a mystery each Всеки ден, day. когато падам на колене, I fall on my knees, 'cause your grace защото Твоята благодат still все amazes още ме изумява. Your grace still amazes me. Когато забравяме онова, което сме обещали. Преди много, много, много години имаше един човек, който бил на служба в египетския дворец. Службата му била много специална. Той бил началник на виночерпците и сам подавал чашата на царя. Веднъж обаче виночерпецът и дворният хлебар обсъждали царя. И естествено царя научил за това
и много се разгневил и ги наказал. И двамата веднага били хвърлени в крепостната тъмница. Когато легнали да спят, те били твърде обезпокоени за своето бъдеще. На сутринта се събудили още по-смутени, защото сънували странни сънища. Усещали, че те са свързани с по-нататъчния им живот, но не знаели значението им и това ги тревожило. Човекът, който се грижил за тях, чул за какво си говорят и тъй като той бил Божий човек, разтълкувал сънищата на придворните. Виночерпецът бил много радостен, защото разбрал бъдещето си. След 3 дни щял да бъде освободен и отново да подава чашата с вино на царя. Той обещал на тълкователя на съня му да помогне за това, че му донесъл добрата вест. След 3 дни, когато царят имал рожден ден, виночерпецът бил възстановен и на тържеството изпълнявал предишната си длъжност. Но за човека, който разтълкувал съня му и му донесъл радостната вест в тежкия момент, той не си спомнил. Забравил обещанието си да му помогне. Никой не му поискал сметка за това и ако Бог не се намесил, неговото забравено обещание можело да бъде фатално. Опитвали ли сме се някога да си представим, да се поставим в ситуацията на Йосиф? 2 години в затвора. Не е лесно. Не зная точно след колко време, след като е излязъл виночерпеца, той е изгубил тая надежда. Но определено неговия живот наистина е било едно чакане, голямо чакане. И може би някой от нас преживяват такова. Нека да се представим, че някой ни е обещал нещо на нас, но е забравил да изпълни обещанието си. Как се чувстваме тогава? Как сте се чувствали вие? Пренебрегнати, добре? Разочаровани? През времето, докато ние сме чакали и сме възложили доверието си на някой, който ни е обещал нещо, да го изпълни, а е забравил, е можело да потърсим някъде другаде изпълнението на това обещание. И всъщност това е едно загубено време за нас. Даваме ли се сметка обаче, че понякога обещанията, които даваме за някой, могат да бъдат фатални, ако ние забравим да ги изпълним? Никога не знаем определено обещание колко е важно за другите. За нас може да е нещо незначително и нещо дребно, но за някой то може да има незаменима стойност. Затова, когато обещаваме нещо, трябва да сме сигурни, че ще можем да го изпълним и че няма да забравим за него. Казва, че хората нищо не забравяли така лесно, както обещанията си. И 2 примера набързо. Да, добре, ще ти се обадя по телефона. Не, няма да забравя. О, благодаря за поздравите. Ще предам на съпругата си, на майка си, на баща си. Ами, добре, ще си помисля по твоето предложение, по въпроса. Ще си помисля. О, не се притеснявай, разбирам твоята нужда. Ще се моля за теб. Някой припознали се в тези обещания? Като малките деца. Аз обещавам, че повече няма да правя така. Колко време държат тия обещания от днеска за утре, че при някои деца е от днеска за днеска, за вчера. Да. Понякога обаче не забравяме обещанията си и правим всичко възможно, за да ги изпълним. Ако се наложи, дори сме готови да ощетим себе си в някакво отношение, но да спазим думата си.
И това е правилното, правилният начин. Това е благородно. Такива хора печелят уважението на останалите и са хора на честта, на дълга и на думата си, на обещанието. Изпълнявайки обещанията си, ние показваме на човека, на когото сме обещали, че той е значим за нас. Че след като сме се разделили с него, ние сме продължили да мислим за него и за разговора ни. Приятно ни става и когато някой изпълни обещание към нас, което е дал. Чувстваме, че можем да разчитаме на този човек. Освен на хората около нас, ние даваме обещание и пред Бога, нали? Всеки сам познава себе си и знае какво е обещава пред Бога. Дали да се раздели с някой лош навик, дали да се посвети повече да служи в Божието дело, дали ще е по-редовен на богослужение. Всеки за себе си знае какво. Спомнете си библейския пример за Анна. Тя пожела и много молеше Бога за мъжко дете. За дете. И обеща, ако е от мъжки пол, да го даде да служи на Бога. И Господ я спомни, казва, нали, четем в Свещеното писание. И тя роди мъжко дете. Със сигурност не е било лесно на Анна, едвам на 3 годинки, да заведе сама детето си и да го остави. Сърцето й определено не е пеело радостни песни, но тя е знаела, че това е за добро. Тя е знаела, че щом е дала обещание, както Бог е дал обещание, е чул нейната молитва и е бил верен към нея, така това е нейното решение да изпълни своето обещание. Обещанието си е обещание, както казваме. Бог никога не забравя това, което е обещал. Във Второзаконие е записано: нито ще забрави завета, за който се е клел на бащите ни. Някой може да каже: това е бащите ни. Колко века назад? Но Бог е Бог, който не се изменя. Така че, каквото обещае, не забравя. Без съмнение Бог е уважавал Анна за незабравеното обещание. Точно така ще уважава и нас, като види готовността и желанието ни да изпълняваме дадените пред Него и пред човеците обещания, пък макар и малки и не толкова значими да бъдат понякога за другите. Не забравяй това и обещай като Давид: нека се залепи езикът ми за невцето ми, ако те не помня. Дано да сме от тези като Анна, които сме верни изпълнители на обещанията, които даваме. Сега моля Третия четец. Когато забравяме това, което Бог обещава. В един дом се родили двама братя. Те били близнаци, но толкова различни, че никой не можел да ги обърка. Единият обичал да е сред природата. Той бил силен и отличен стрелец. Това бил братът, който се е родил пръв. И по тогавашните закони той трябвало да наследи привилегиите на предводител на рода, по-специални благословения и повече имот. По-малкият брат не бил толкова силен. Обичал да работи у дома, готвил добре и се грижил за животните. И въпреки, че било нелогично, Бог обещал да даде привилегиите не на първородният му брат, а на него. Един ден големият брат се върнал от лов, много изморен и прегладнял. Видял, че брат му е сготвил нещо много вкусно и го помолил: братко, повярвай ме, ако не хапна, ще умра. Моля те, дай ми да ям от това, което си сготвил. Малкият брат имал добро сърце.
но голямото му желание да притежава първородството надделяло. Решил да се възползва от слабостта на брат си и го изнудил. Добре, ще ти сипа една паница от моето ястие, но ако ми обещаеш, че ще ми отстъпиш първородството си. О, братко, за какво ми е първородството, пък и всичко останало, когато аз умирам? Дай ми бързо яденето. Така малкият брат имал вече привилегиите на първороден, но не по начина, по който Бог предприел това. И тъй, като забравил и пренебрегнал Божието обещание, първородството да му бъде дадено чрез Божия намеса, животът му станал много труден. Когато забравяме това, което Бог е обещал. Някой беше си направил труда да преброи, че за всеки ден от живота ни имаме поне по едно Божие обещание. Правили сме много теми назад в миналото, се спомням, свързано с Божиите обещания. И сме били свидетели и сме слушали тук чудесни опитности в изпълнение на някой стих в Библията, как сме преживявали в нашия живот. Много обещания е дал Бог на хората и за всеки един момент. Дали когато сме изкушавани, когато сме победители, когато сме губещи, когато сме неверни, когато сме верни. За всеки един момент, за всяко едно състояние, което може да дойде в нашия живот, Бог е давал обещания в Словото си. Със сигурност на всеки един от нас се е случвало да бъде объркан в затруднение или в безизходица. Какво правим в такива моменти? Как реагирахме последния път, когато бяхме в някаква трудност? И тук автора дава, например, примери. Как постъпихте в онзи ден, когато ви унизиха заради вярата ви, когато ви съкратиха от работа, когато ви напусна завинаги близък човек или когато животът ви е бил в опасност? Не знам колко от вас гледаха снощи библейска телевизия Светлина, тъй обратно телевизия Библейска светлина. И гостът, който беше в предаването Среща, разказваше много интересни истории. Как един ден пистолет опрям в главата му и му казва: карай. И по-бързо карай, по-бързо карай. И по-късно разбира, че всъщност този човек, който е бил качен в неговата кола, самия пък той описва, че е имал до него някакъв голям внушителен мъж, който му казал, че ще го убие, ако той не застави Янко, как му беше името на другото име, забравих, на госта с нощи, да кара така бързо. И много интересно, не знам, върнете си го, пуснете си да го чуете, много интересни опитности разказваше той. Така че не веднъж е бил живота ни в опасност и в трудни моменти. Какво правим обаче в такива моменти? Кършим ръце, охкаме, отдаваме се на страха, на безизходицата, на притесненията, как ще се платим наема, къде ще се намерим работа. Някога съм си мислила, че ако дойде нещо изведнъж, ако се случи нещо такова изневиделица, мисля, че е съвсем нормално и човешко първата ни реакция да бъде, понеже сме в шок, нали, да ни обхване притеснението. Да се парализираме, нали, от това, което предстои.
неизвестна за всеки един от нас. Помогни наистина да се оставим в Твоите ръце и да ни водиш Ти за прослава на името си. Амин. Благословена седмица на всички!